Продължавам напред с... Значи, сега, пичо е. Искате да ми кажете, че няма доходи за правителството, защото няма данъци. Хората ни плащат данъци. Що ни плащат хората данъци? Защото няма пари, брат. Няма пари. Хората купуват акции на Теса, акциите на Теса не скачат. В същото време, лихвата, вноската по лихвите на федералния дълг буквално се изстрелва в стратосферата. В същото време, най-голямата генерация, в смисъл най-голямата популация, родена в едно и също време, нали, как се казваш това бе, как се казваш, поколение, най-голямото поколение в историята се пенсионира и съответно ще сложат още по-голяма нужда от вноски, за да може да не се плащат на тия хора пенсиите и съответно чуждите държави, с други думи, централни банки, света, финансови институти и така нататък, буквално в момента не да купуват повече и повече дълг на Съединените американски щати, ами продават такъв, а ти си мислиш, че QE е приключил. Отново, какво е QE? QE означава Централната банка в Съединените американски щати да се намеси и да закупи нещо с нищо. Защото Централната банка в Съединените американски щати пари няма. Това, което тя има, е принтер. Те принтират пари от нищото, от въздуха, от вселената, купуват активи. Сега идва въпроса, какво означава актив? Какви активи купуват? Къщи ли купуват? Какво купуват? Купуват mortgage backed securities или облигации. В случая главно за облигации ще говорим. С други думи, Съединените американски щати имат за разход примерно 5 трилиона. След малко ще видим точно с конкретни цифри, подготвил съм го. Ето в този трети обяснено всичко. Ето го. 4,9 трилиона доход, обаче 6,27 трилиона разход. С други думи имаш 1,38 трилиона дефицит, недостиг. Това е равно на живея под найем, 2 бона найем, 2 бона имам храна и излизания и 1000 още долара имам примерно разходи там за някакви други неща. 5000 долара тотал ми е разхода на месец. Колко ми е дохода? 3000. Колко ме недостига? 2000. Откъде ще ги взема? От кредит. Обаче, какъв е проблема? Другите държави вече не искат да дават пари на заем. Другите държави не искат вече да купуват щатски облигации. Съответно, кой ще ги купи? Централната банка. То хубаво. Но докато другите държави произвеждат автомобили Peugeot на Франция, произвеждат Mercedes на Германия, произвеждат такива... как се казва, екрани в Тайван, произвеждат видеоигри в Южна Корея, произвеждат ефтини бокуци в Китай. Централната банка не произвежда нищо. Има просто и един принтер, нищо повече. Това какво означава? Инфлация означава, пичуе, причинно-следствена връзка. И това е много важно. Ей, това е най-важно. Baby boomers. Чакай, че ще пусна анкета. Знаете ли какво е baby boomers? Кое е по-добро? Едномесечен депозит с 5% лихва и 3-месечен с 3% лихва, 70-23 са отговорите. Пускам следния въпрос, който е. Знаете ли какво е Baby Boomers? Да или не? Baby Boomers-те се пенсионират сега. Замислете се. Кога са Baby Boomers-те? Нали, кога са? 50-те, 60-те години. Сега коя година сме? И 20-те години. Което какво означава? Че буквално сме 60-70 години по-късно. Тия хора сега се пенсионират. Тия хора някой трябва да им плаща аджаба пенсиите. Кой ще плаща пенсиите, разбираш ли? Щатите са шит шоу. Дефицит са последните 20 години. Последните 20 години само повече затлъжняват. Започват други държави се отдръпват да не искат да им купуват данъка. Какво става, когато изведнъж трябва да принтираш пари на някой, който ти ги приеме, за да му купиш стоката на другите държави? Ще стане това, което стана в България. Това ще стане.